В онлайн кръглата маса участват 20 представители на общинската администрация от област Видин, неправителствени организации и граждани. Успяхме да разясним основните времеви рамки на националният план, целите му, ключовите направления и стълбовете по него. Специално нашият лектор се спря на информация за възможностите за местните власти и бизнеса, т.е. там, където те ще имат възможност да се финансират, да получат безвъзмездна финансова помощ от тези инструменти, когато планът бъде одобрен, защото той в момента е на такова ниво. Той е подаден на 15 октомври към Европейската комисия и сега се очаква нейната оценка. Когато бъде одобрен, ще бъдат оформени в законодателни актове вече, за да може да се действа. По плана да се получи авансовото плащане. Основната цел на плана за възстановяване и устойчивост е да способства икономическото и социално възстановяване от кризата, породена от COVID-пандемията. Планът е да се създадат тези условия за икономически растеж, да се разкрият нови работни места и да се осъществи дигитална трансформация на икономиката. Той съдържа пакет от реформи и инвестиционни проекти. 45 са реформите, те се допълниха в последната му версия и 57 проекти, които обхващат 6 области на политиката от европейско значение. Това са екологичен преход, цифровата трансформация, интелигентни, устойчиви, приобщаващ растеж, социалното териториално сближаване, здравеопазването и политиките за следващото поколение, деца и младежи. Включително голяма част се полага на образованието и уменията. През следващата година Европа директно Видин ще организира още едно събитие, посветено на плана за възстановяване и устойчивост, тъй като той има много важна роля за възстановяването на Европа след кризата, породено от COVID-19, допълни Сабрина Калъчова. Едно събитие е свързано с Next Generation EU, с следващото поколение Европейски съюз, което ще пък има още по-голям мащабен характер. До сега беше на областно ниво. Ще го организираме на национално ниво. Тогава ще се включат и центровете от мрежата Европа директно в България. Всички центрове за това събитие. Своевременно ще ви уведомим. И тогава се надяваме и планът да бъде одобрен, за да може да се говори вече по-конкретно. Повече информация за програмите на Европейския съюз може да се получи и на място в офис на Европа директно Видин. Организираме събития на място, имаме много публикации, които са на разположение на гражданите, които са безплатни. Нашите услуги са безплатни консултации на граждани и се надяваме да ни припознаят като такива, да търсят помощ. Тази година направихме един рестарт на центъра Европа директно и много усилено работихме по посока да достигнем до много граждани. Успяхме да обиколим много от и по-малките населени места в областта, по-малките общини. Направихме събития за младежи. Като цяло вече сме на финала на тази година и изпълнихме нашия план и дейности, които бяхме замислили. Мога да кажа, че беше успешна година.